Тук на Сашо сме му дали един уред, който не може да използва. Който не може да използва все още, ма нищо, сега ще направим едно по-късно. Защото той беше взел решение, беше решил, че това е неговия път. Ето, на края на Мадара, на това красиво място, ето ги оранжериите, тя е една голяма, де. Някои неща ги направихме наново. Ето, снима за платформата. Ти да не си като община Ветрино. Ти да не видиш, теб ти хареса климата там. Тук е плюс 5 км. Не съм съгласен. Отиваме да почваме другите задачи, че има още. Отивам до Мадара, за да посетя Александър, което е едно младо момче, което е на 25-6 години и е много по-зрял от повечето 35-40 годишни хора, които познавам. Това е едно момче, което имах удоволствието да е няколко месеца на стопанство. Той беше решил да дойде, за да се научи, беше твърдо решен и не е в минало време, да направи своя градина и за това сега ще я видите и вие. Отивам да му помогна с някои неща там, защото това момче заслужава. Пак казвам, той е един от хората, които с удоволствие винаги си спомням как е бил на стопанството. Много хора минават на стопанството. За жалост не всички са толкова устремени. Някои хора просто идват, защото търсят своя път и това не ги прави добри в това, което правят, защото се оказва, че не е тяхното. Но той е от тези хора, които винаги ще си спомням този период и ще му помагам, докато имам възможност, разбира се. Сега отиваме там, понеже аз съм правил проекта за неговата градина. Сега той започна да вдига своите първи оранжерии. Той ще качва видеа и в платформата, но това е нещо, което ще обявя малко по-късно. Тази година концепцията на платформата Храна от село каква ще бъде. Така че отиваме натам. И на какво хубаво място тук. Сашо ще си направи градината, това са скалите мадарските. Тук е и мадарския конник. Не знам доколко може да се види. Карам внимателно, за да мога да хвана повече, но магично място. Ето, на края на Мадара, на това красиво място, къде се подготвят нещата. Само да видя къде се паркира. Ето ги оранжериите. Тя е една голяма, де. Така. Чукам, ама никой не ми отваря. Чукам, няма никой. Саше. Много красиво място, браво! Ето ги мадарските скали се виждат там. Той си взе една оранжерия втора ръка. Намери. Някои неща ги направихме наново. Сега ще ги покажа. Ето тези неща, които влизат в земята. Така че и сега трябва да направим едни измервания. Ето, снима за платформата. Нали бе, Сашо? Нали? Къде е лазане, не видях? Изкарал ли си го? Дупките си ги направил? Да. Здрасти. Здрасти, да. Ето ги, вие сте ги почнали. Отворите. Тук що така духа, бе? Тук така ли си духа? Ти да не си като община Ветрино. Ти да не видиш, теб ти хареса климата там. Тук е плюс 5 км. Не съм съгласен. Диагоналите излизат ли, няма мърдане? Диагоналите излизат ли, двата да са еднакви? Рулетка забрави. Дългото. Тук на Сашо сме му дали един уред, който не може да използва все още, ма нищо, сега ще направим едно по-късно. Да. Сега да кажем 2-3 думи за тези неща. Това е така наречения лазерен нивелир. Той служи за това да определим къде са наклоните тук на терена, защото тя е голяма оранжерия. Колко беше? 27 на 27 широка на 37,5 дълга. И тази оранжерия, тя е от 3 съставни части. Все едно с 3 оранжерия една от друга, така наречената блокова оранжерия.
има на улуци, нали, които трябва да отвеждат водата, и това е важно да направим тази стъпка, да замерим сега наклона. Това при единичните оранжерии не е нужно да се прави, ние сме го правили, малко не е толкова необходимо, но който има уреди като нас и желанието, помага. С бригадата взехме размерите, утре започва да бетонира колчетата, които ще са му основите за оранжерията. Така че, ето, който има мерак, не го спира ни събота, ни неделя. Нито дъжд, нито сняг. Добре. Еми толкова от нас. Отиваме да почваме другите задачи, че има още. Добре. Не знам доколко добре се виждам, но мисля, че това не е най-важното. Така или иначе ще направя този финал, този запис, защото аз съм изключително вдъхновен и искам, ако мога, поне още един човек да вдъхновя от това, което преживявам всеки ден. Какво преживявам всеки ден, освен че обожавам това, което правя, макар и то да има своите трудности и така нататък, което не е никак лошо, но всеки ден под една или друга форма аз съм свързан с много хора, които правят нещо. Много хора, които тепърва им предстои да правят нещо в страната. Много хора, които вече са направили. Ето, Александър е пример за едно младо момче, което е взело живота си в ръце и извършва огромни усилия всеки ден. Значи това момче дойде при нас, без да се познаваме, само по телефона си бяхме, той ни беше следил в платформата и се беше вдъхновил, беше взел решение, че това е неговото нещо, което ще прави. Всеки ден той беше при нас, всеки ден. Той беше като на работа, само че без да е на работа. Защо? Защото той така беше решил. Всеки ден пътуваше от Мадара от Шумен, защото той живее в Шумен, до Неофит Рилски към 40 минути в посока. Всеки ден. Той винаги беше един от първите, които са на работа. Винаги оставаше, бих казал, до последно, всички след като са си тръгнали. Защо? Защото той беше взел решение, беше решил, че това е неговия път. И когато някой ви каже, че в България младите хора са едни или други, спомнете си тези мои думи и спомнете си за моето обещание да ви срещам все по-често с такива хора под една или друга форма. Той обещава да е активен, за да вдъхновява и други хора, защото той е пример за много млади хора, трябва да бъде такъв и така експоненциално да се вдъхновяват, да се заразяват хора с идеи и с вдъхновение да свършат нещо за тях, за страната, за близките си. Така че тези финални думи, макар и на тъмно, ги записвам, защото няма как да не ви ги предам. Искам, макар и частица от това, което аз усещам в момента, да го усетите и вие. Пожелавам ви приятна вечер и до ново виждане. Чао!